да отиваме в 7 авеню на TV7. За моден съвет се допитваме лично до портокаловото момиче от женския пазар. Аз водя модната рубрика на TV7. Виждаш ли колко ти... Ето, виж. Ама не те гледам да си много модерна. Ама чантата не ти подхожда на... Така, изложихте се пред чужденците. Може ли да не сложите аксесуарите за портокалите? Ама чантата не ти подхожда на... Модната водеща на TV7 обаче реши да поиска обяснение и беше съсипана от острата критика на принцесата на цитрусите. Ама чакай сега, защо пък чантата да не ми подхожда на нищо? Кажи. Ама нито с батушите, нито с шапката. Добре, ние сега ти по-хубаво сме облечени. Искам да ми кажеш... Остави батушите, розовата ти шапка. Тук мислиш ли, че някой на женския пазар мога аз да си намери една готина розова чанта? Ама не само розова чанта, ма всичко розово може да се... Всичко розово да си сложи. Брашки, ситиони, каквото ти хареса. И мен така са му учили. Ако не са ти розови ситьоните, все едно си без ситьони. Ма всичко розово може да се... Всичко розово да си сложи. Брашки, ситиони, каквото ти хареса. Кръстев, представяш ли си, ако имаме по едни рентгенови очила, какви неща може да видим? И ще бъда аз най-хубава.